Днес ще ви покажем как да обезвъздушите хидравлична спирачна система на Висет и да смените накладките, така че да можете да се справяте и сами. Но за целта трябва да останете до края на клипа. За да започнем процеса, махаме апарата от скобата, махаме накладките, ето ги старите накладки, много използвани. Слагаме блокче, което държи буталата винаги отворени. От време на време ще се включва и нашия експерт от сервиза за полезни съвети. Следващата стъпка е да налеем хидравличното масло, като започнем отдолу нагоре и отваряме апарата там, където се налива маслото. Хубаво е да си подложите салфетка отдолу, особено ако правите ремонта вкъщи. Подготвили сме предварително в инжекцията чисто минерално масло и сега само трябва да я поставим. След като сме сложили инжекцията долу, преминаваме нагоре, където ще отворим апарата и слагаме чашката. Чашката я пълним с минерално масло, може да видите тук какво използваме ние. Хубаво е да се обърнем апарата, така че дупката за обездушаване да е най-горната част на цялото лъжче. След което можем първоначално да избутаме балончетата от лъжчето с натискане на спирачката. Виждаме как балончетата напускат системата през чашката. Тук горе се виждат балончетата, как излизат. Спирачката се втвърдява. Втората стъпка е да слезем пак долу и да избутаме маслото нагоре. Когато избутаме маслото нагоре, премахваме допълнителните балончета в цялата спирачна система. Чашката горе се пълни и това трябва да го повторим 2-3 пъти. Издърпваме, изкарваме всички балончета и после избутваме. Ако маслото, което излиза е черно, препоръчваме да смени цялото масло. В този случай ние само обезвъздушаваме. Маслото е чисто и е необходимо само да махнем балончетата. Като сме готови, първо махаме чашката. Чашката я заключваме така, че да не пуска повече масло надолу и сме си подготвили болчето, за да може веднага да го затегнем. Изчистваме лоста и продължаваме надолу. Този път си подлагаме и една салфетка, защото е почти сигурно, че ще изтече малко, но това не е проблем, тъй като буталата са максимално отворени, но все пак трябва бързо да се действа. След което почистваме и ще поставим новите накладки, които са Go 1, ще оставя линк долу в описанието. Процесът е лесен. Поставяме накладките на мястото си, бутаме ги вътре в апарата и след това монтираме пинчето, което ще ги държи на място. Сега затягаме и апарата и пробваме спирачките. Виждаме, че задната спирачка се усеща по същия начин, както и предната, значи сме си свършили добре работата. Ако ви е било полезно видеото, може да оставите палец нагоре и да се абонирате за канала на GoEmotion. Напишете също така какво да е следващото видео, което искате да видите от сервиза на GoEmotion.